cold calling, студени обаждания или обаждания, при които се свързвате най-често с потенциални клиенти, за да им грабнете вниманието или използвайки чуждестранния термин, пичните и в последствие да продадете своята услуга или продукт. Защо се правят, как се правят, колко трябва да се правят и нужно ли е въобще да се правят, ще разберете в това видео. Здравейте, казвам се Мартин Михайлов и като много от вас имам цели и мечти, които искам да осъществя. Занимавам се с дигитален маркетинг и в този канал, както знаете от предходното и първо видео, имам за цел да споделям макар и малкия ми натрупан опит, защото вярвам, че като си помагаме взаимно, можем да постигнем много. Правя това видео, тъй като в България знам да има само две видеа относно cold calling-а, това на Тео Енев и това на Димитър Сандев, като искам да се извиня, ако пропускам някого. В това видео също заедно ще реагираме на някои мои така наречени студени обаждания от началото на тази година, когато реших да започна да се занимавам с дигитален маркетинг и да подпомагам други бизнеси с тяхното онлайн присъствие. Тогава взех правилното решение да запиша около 50-60% от моите обаждания, като по този начин не само ми остана като спомен моето развитие, а и много лесно можех да видя къде съм допуснал грешки, които в последствие да коригирам. Съветвам всеки един от вас да започнете да записва разговорите, а пък още по-добре ще бъде, ако започнете да документирате целия си път към успеха. Но обещавам, че ще направя отделно видео, в което говоря малко по-обстойно за ползите от това да си документираш живота и защо ти трябва да започнеш да го правиш. И така, без повече лирични отклонения, нека да преминем към същинската част. Какво са студените обаждания и защо трябва да ги правим? Този тип обаждания, както споменах по-рано, цели да грабне вниманието на отсрещния човек, за да може в по-късен етап да му продадете своя продукт или услуга. Такъв тип свързване с клиента стана доста използван и популярен в SMM-а, тъй като ти дава възможността доста директно да се свържеш с желания от теб човек. Cold calling представлява обаждане, в което си презентираш в рамките на 2-3 изречения дейността и офертата, като акцентираш на болешките на отсрещния човек. Например, това може да са липса на социални мрежи, неудовлетворяващи резултати или нискокачествено и неподходящо съдържание. Все неща, които с вашата дейност можете да решите. Целта на това обаждане 90% от случаите не е да продадете, а да се запазите час за среща, в която ще можете в рамките на 20-30 минути да презентирате своята работа и оферта, да отговорите на всички въпроси на потенциалния клиент и да оборите неговите възражения или така наречените обжекшени. И накрая, разбира се, да го затворите като клиент. Но нещата може не винаги да се развият така. Другите 10% от обажданията може да се наложи на момента да направите сбита презентация на дейността си и да говорите за цена, което обичайно се стараете да запазите за втория ви разговор. Но тези 10% от обажданията се случват най-често, когато се свързвате с бизнес, с когото наистина искате да работите и човека отсреща прояви интерес. Но не се вправяйте да мислите за това толкова много. Повярвайте ми, вие ще усетите и разберете кога е нужно да замълчите и да насрочите втора среща и кога е необходимо да презентирате на момента. Как да ги правя? Всичко, от което се нуждаете, е телефонен номер на бизнеса, който може да намерите в Google или в техните социални мрежи. В началото предполагам, че ще се свързвате с малки до средни бизнеси, което означава, че 90% от обажданията ще бъдат приети от собственика на бизнеса, който по принцип е крайната ви цел, защото на вас ви трябва човека, който взима решенията. Удачно е в началото да използвате сценарий, който сценарий се състои все от неща, които вече знаете. Първото нещо, което трябва да включва този сценарий, е уважително поздравяване. Така, например, можете да кажете: добър ден, търся собственика на името на бизнеса, в удобен момент ли се обаждам? Втората част е кукичката или хулка. Тук споменавате неща, които можете да оптимизирате и подобрите. Неща като, например, както споменах по-рано, липса на социални мрежи или неудовлетворяващи резултати или каквото и да е друго, което вие може да решите като проблем. Третото нещо е бодито. Тук говорите за вашата оферта, с какво се занимавате и какво предлагате, като се стараете на този етап да не изпадате в голяма конкретика. Четвъртият елемент, който изгражда сценария, е call to action или призивът за действие. Тук, както казахме по-рано, се стремите да запазите час за друга среща, в която може да презентирате по-обстойно. Това, което ще кажете тук, звучи нещо от сорта на: бихте ли имали възможност да изпаднем в малко повече детайли на дата и час. Важното за сценария е да го персонализирате спрямо вашите нужди и вашата тоналност. А ако искаш да споделя с теб моят сценарий, коментирай думата скрипт, ако искаш да направя отделно видео, в което преминавам през моя сценарий и го анализираме. Колко обаждания трябва да правя? Няма универсален отговор на този въпрос, но както е казал Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. В нашия случай, колкото повече обаждания направим, толкова повече знания и опит натрупваме. Обаче искам да отбележа, че никога не трябва да оставяме качеството на заден план и да правим празни обаждания, просто за да си достигнем дневния таргет от 20-50-100 обаждания. Правете толкова, на колкото сте способни, но винаги добавяйте още едно обаждане, за да може максимално да излезете от своята зона на комфорт.
На въпроса нужно ли е да го правя, отговорът е прост. Всичко е до лична преценка. Препоръчвам да направите няколко cold call, просто да добиете представа какво са и как се правят. Но има и други алтернативни варианти за свързване с потенциален клиент. Това са, например, изпращане на имейл, писане на лично съобщение или ходене от врата на врата, което като цяло се смята за най-трудния и най-некомфортния вариант от всички. Ако искаш да направя и отделно видео за другите алтернативни варианти за Outreach, то напиши думата Outreach долу в коментарите, за да знам дали имаш интерес да научиш още. Сега нека заедно преминем и анализираме 2-3 мои cold call от началото на годината, като още от сега ти обещавам, че ще бъде доста неловко. И така, нека заедно да разгледаме някои от моите cold call-ове и да ги анализираме. Ало, здравейте! Здрасти. На телефона. Да. Добре, вие ли сте собственика на... Да. Добре, супер, тъй като разгледах страниците във Facebook и забелязах, че мога да ви предоставя някаква стойност, която би помогнала за придобиването на повече клиенти. И бих се радвал да споделя с вас, но все пак сега в момента ще ви дам възможността да ми затворите. За видео и субтитри и такива работи ли става въпрос? Тук, може би, най-голямата грешка е, че говорих като робот, четох и не вкарах никаква собствена тоналност и не го персонализирах по никакъв начин, че да звучи максимално естествено. Човека беше получавал такива обаждания и преди и горе-долу знаеше за какво става на въпрос. Не става въпрос за рекламиране във Facebook. И тук в началото, понеже желая главно да започна с създаване на рекламни кампании като услуга, която да предлагам, казах, че не се занимавам толкова много с видеообработка и да. И какво рекламиране във Facebook? Най-накратко това, което правя е, че достигам до потенциалните клиенти чрез платена реклама във Facebook и после настройвам автоматизирани системи, които на момента да ви уведомят за проявилите интерес клиенти с идеята да се отстрани... Това и аз може да го правя. Вие пробвали ли сте? Моля? Понеже аз на страницата ви мисля, че не видях, че сте публикували реклами. Да, защото не ми се е налагало. Преди съм публикувал, но сега не ми се налага. Останахте ли доволни от резултата? Тук започнах да задавам въпроси, тъй като доколкото съм запознат, винаги трябва да задаваш въпроси, за да можеш да научиш къде точно потенциалният клиент има някакви възражения, които ти да преодолееш и да пребориш. Щом ми се спонсорирам публикациите, очевидно съм доволен от това доколко хора достигат. Но вие как спонсорирахте самата публикация? Директно натискахте Boost бутона или използвахте Ads Manager? И тук зададох един въпрос, който според мен е ключов в конкретния случай. Той е следния: дали потенциалният клиент, с когото се свързах, е използвал Boost бутона, за да си спонсорира публикациите, или е използвал Ads Manager. Тъй като не знам дали сте запознати, когато използвате Boost бутона, вие достигате до, така да го наречем, некачествена аудитория, която не е склонна да закупи продукт или услуга, а е по-склонна само да хареса, да последва и да се ангажира с самата публикация и реклама. Докато в Ads Manager може да се таргетира малко по-обстойно и да таргетираш аудитория, която е по-платежоспособна и която би имала интерес към точно вашата услуга, която се промотира. Не, използвах... И тук следва един доста интересен отговор, само слушайте. Инфлуенсъри с изкуствен интелект и те ми ги спонсорираха. Да. Разбирам. Заинтересовани ли сте към развиването на вашия бизнес чрез Facebook реклама? Не. Мога ли да питам на какво се дължи това? Тук директно го питах дали би имал интерес към разрастване на бизнеса си чрез Facebook реклама и той ми каза не. И тъй като бях в етап, в който тепърва започвах да се свързвам с други бизнеси, директно приложих това, което съм научил до този етап, а именно да попитам на какво се дължи тяхното нежелание към дадената услуга, която предлагам. Трябва ли да има причина? Не, просто... Аз не съм инфлуенсър, аз не целя във Facebook да публикациите им да събират лайкове и да стигат до много хора. Не, то идеята... Публикациите си ги правя за кеф. Да, разбирам ви, но идеята... Моля? Следователно нямам нужда от такива услуги. Но самата идея на Facebook рекламата е да достигне до хора, които ще
проявят интерес към самата услуга и ще дойдат при вас да се направят дадена процедура на колата. Щом не се интересувам, следователно имам достатъчно работа, тъй че... Добре, разбирам. За напред, мислите ли да развивате вашия бизнес в тази област? И тук се примирих с неговото нежелание, но все пак си зададох един от последните въпроси, който според мен е ключов и винаги трябва да бъде зададен, когато потенциалният клиент от срещната страна няма интерес на този етап, а именно да го попитаме за напред би ли имал интерес към такъв тип услуга, просто за да можем да си го оставим в предвид и евентуално след време да се свържем отново с тях и тогава да го затворим като клиент. Не. И тук директно ми каза не, просто защото сигурно съм останал досаден. Напълно разбирам, няма как. В смисъл, наистина съм бил досаден. Добре, тогава ви пожелавам успехи. И тук е момента, в който аз му казвам лек ден и той ми затваря директно, като това доста ми повлия в началото на настроението, тъй като не бях свикнал и това беше едно от първите 10 обаждания, които съм правил някога. И този беше първият, който ми затвори така. Това е обаждане номер 2, което потръгна малко по-добре, но пак има доста забележки по него. Ало, добър ден, удобно ли? Да, слушай. Търся Да. Вие ли сте собственика на... Да. Супер, тъй като разгледах страницата във Facebook и забелязах, че мога да ви предоставя някаква стойност, която би ви помогнала с придобиването на повече потенциални клиенти. И бих се радвал да споделя с вас, но все пак ще ви дам възможността да затворите сега или да ми дадете 3 секунди, за да ви разкажа. Да, разкажете ми по-бързо, че работя и закъснявам за работа. Слушам. В такъв момент, когато клиентът бърза или няма време, ще бъде най-удачно да го попитате кога би било по-удобно за него да се обадите и тогава да направите краткото представяне, в което целите да запазите среща за определен ден и час, в която може да си представите услугата по-обстойно. Простете, искам да ви питам първо, имате ли в момента възможността да приемете нови клиенти? В смисъл, Като капацитет, така да го наречем. Постоянно приемам клиенти, според зависи от графика как се случи. Всеки месец, всеки път е просто различно. Тук исках да кажа нещо, което да покаже, че наистина разбирам от сферата поне малко, като от предишните обаждания, които бях направил, разбрах, че в дадената индустрия е доста натоварено положението и графиците са доста пълни. Затова директно му казах, че ако графикът му е пълен за 4 месеца напред, да не му губя времето по никакъв начин. Да, разбирам ви. Просто защото ако сте с график пълен 4 месеца за напред, да не ви губя времето. Не, такива... нямам такъв филм. График е на 2 седмици. Разбирам. Смогвам си постоянно. Като достигам до потенциалните клиенти, чрез онлайн реклама, използвай... Ще да ми звънеш, извиняй, ще ми звънеш към 6-7 часа. Проблем ли ще? Не, няма никакъв проблем. Добре, айде ще изчакам тогава да ми звънеш. Добре. Защото така съм почти не те слушам какво ми говориш, извиняй. Добре, няма проблем. Чакам да ми Благодаря много. Чао. И тук просто той сам си каза, че не му е удобно и продължихме разговора една идея малко по-късно. Достигам до потенциалните клиенти чрез онлайн реклама, използвайки грабващи вниманието от текстови и видео елементи. В рекламата карам също клиентите да оставят нужна и необходима информация за изпълняването на вашата услуга и след което ръчно се ангажирам за уведомяването към вас на всеки един проявил интерес потенциален клиент с цел да се елиминира какъвто и да е шанс от пропускане на даден такъв. Накратко, можем да кажем, че се занимавам с управляване на рекламните кампании и управляване на Facebook страницата. Тук говорих малко по-бавно и може би съм бил досаден за отсрещната страна, но наистина исках да се упражня върху представянето на услугата с собствената си тоналност и да го направя така, че да не звуча като робот, сякаш чета от лаптопа. Какво всъщност правя? Да ти кажа, аз имам в Google страница, плащам си така реклама, не знам доколко е полезна или там, да знам, доколко хора достига, ама той, нали, като чукнеш, като търсиш така взето услуга,
И аз не искам да... И сега тук започва едно кратко обяснение той какво прави на този етап, за да придобива клиенти, в което обяснение вие трябва много внимателно да слушате какво казва, защото от всяко едно нещо може да излезе един проблем, който вие да решите, който проблем после да акцентирате в презентацията, която ще направите, как може да го решите стъпка по стъпка. След малко ще ви дам конкретен пример, тъй като той спомена за проблем, който има. Едно трябва да си имам някой човек да им обясня постоянно защо това струва 2500 тази керамика, защо има керамика на кожата, ама има ли, ама какво е това нещо? И тук буквално каза един проблем, който има е, че му трябва човек, който да отговаря на такива въпроси, когато телефона позвани. И тук може много лесно да се включите вие като решение на проблема. Ако предлагате lead generation реклами, като към lead generation кампаниите може да предлагате и предоставяне на човек, който да се грижи за всеки един проявил интерес клиент. Тоест да играе ролята на администратор. Да може когато вие получите формуляра с контакта, като се свържете с потенциалния клиент, да можете да му обясните какво предлагате и да му отговорите на въпросите, които има. Тук наистина, ако се специализирате в една сфера и разбирате от индустрията, много лесно можете да си upsell-ните услугата, като се предложите и като човек, който да запазва часовете. Ами добре, в такъв ред на мисли все пак, ако имате свободно време през идните дни за 20 до 30 минути, просто да ви покажа с какво бих бил полезен. Добре, няма проблем. Ако искаш в петък. В Петък съм на другата работа и няма да имам такава... Добре, страхотно. Физическа толкова дейност. Петък към колко часа бихте били свободни? Чека, мога да ти кажа кога имаш. И тук директно правя call to action, а именно да запазя среща за определен ден и час, който да бъде удобен и за двама ни, за да мога тогава да направя по-обстойна презентация на предлаганата от мен услуга. Нещо да се стесниш обяснението до такава степен, където на мен да ми е полезно. Нали? Аз не искам на всяка цена всеки втори да ми се обажда и да идва при мен да го работя. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Да, вие просто искате определен вид клиентела да идва. Той си имам определен вид клиенти, влезни в Инстаграма. Тук пак потенциалният клиент акцентира на това какво не желае от рекламата, а именно да не привлича всеки втори. Иска да си направи една таргет група, която да акцентираме само върху нея, като това може да бъде много лесно направено, като трябва само да разберем какъв е неговия идеален клиент и после да таргетираме по характеристиките му. И така, ето го третото обаждане, което ще погледнем и което ще анализираме. Здравейте, удобно ли? Да, слушам. С разговарям. Да. Вие сте собственика на нали така? Да, слушам. Добре. Напърво имам един бърз въпрос към вас. На този момент, в този етап, имате ли възможността да приемете нови потенциални клиенти? Да. Супер, това, което прави, че помагам на Talent Studio, както казах, да увеличат броя на записани клиенти, без почти никакви усилия от тяхна страна, като достигам до новите потенциални клиенти чрез онлайн реклама, използвайки грабващи вниманието текстови и видео елементи. В рекламата карам клиентите да оставят данни и информация за себе си, която е необходима за изпълняването на вашата услуга, след което ръчно се ангажирам за уведомяването към вас на проявилите интерес, с цел да се елиминира какъвто и да е шанс от пропускане на даден такъв. Това звучи ли ви като нещо, което би помогнало на вас и вашия бизнес да се развива? Тук като цяло нещо, което ми прави впечатление, че малко съм си подобрил увереността, когато звъня така на потенциални клиенти, но в същото време пак много чета от скрипта и много лесно сега ще разбере потенциалния клиент, че просто чета от някъде и директно ще ми го каже. Да излезем от готовия скрипт, пратете ми на имейл оферта и какво предлагате, портфолио и така нататък. Кратко описание с какво се занимават, от кога се занимават и така нататък. Имаме интерес, ще върна от нас. Като цяло това обаждане ви го показвам, тъй като може да се случи както стана при мене, човека от среща да има някакви познания и да може да разбере кога реално вие четете от скрипта и кога не, и да ви помоли директно за изпращане на имейл, за изпращане на портфолио, за изпращане на това с какво се занимавате от кратко описание. И като цяло тук просто трябва да се примирите с желанията на отсрещния човек и да направите каквото ви помоля.
Искрено се надявам видеото да ви е било полезно и интересно. Ако да, ще се радвам да го харесате и споделите с приятели. Също така да се абонирате за моя канал, защото така достигаме до по-голяма аудитория и помагаме на повече хора с нашата нагласа да се развиват. Също може да ме последвате в Instagram и TikTok, където по-редовно публикувам съдържание също толкова интересно и полезно като това. Ако имате въпроси, то може да ги оставите долу в коментарите или да ми пишете на лично съобщение, а аз ще се постарая да отговоря максимално изчерпателно на всички ви. Още веднъж благодаря за вниманието и доверието и до нови срещи!